снимките. Може би няма да стане на снимка толкова хубаво, колкото на клипче. Бавно от тази моя отвесна скала ще се завърта и да не успеете да видите всичките скали на Метеора и част от манастирите, които са кацнали на тях. Единия със сигурност го пропуснахме, няма видимост от тук. Но горе-долу от вас цял ден вървим по тези скали в жега и в пек. Честно, Митикас по-малко ме изволи, отколкото тези манастири. Но заслужава се да се види, защото са един път в живота. Дори аз не ги виждам в тази далечината. Дано вие ги виждате. Даже ще го увлича с зум. Ето единия. Не вярвах, че може да се увлича с зум на видеоклип. Ето го и другия там. И това е скали, Каманак. Ето надолу. Да не мислите, че не е скали, Каманак. И всеобщо мнение, че тези скали ни измориха повече, отколкото самия Митикас. Но ще ги видим. Това е. От мене най-готиният оператор Николай Петров.